аз съм Криптон. Био Титан и таен криптокалиграф. От 100 години живея на борда на Пумпала. Това трябва да е краят на мисията ми. Къде ми е обещаното желание? Желанието е заключено вътре в теб. Трябва само да го отключим. Време е да я събудиш. Има план. В него ти играеш роля, която знаеш. А аз... Щастието, когато си смъртен. В любовта.